Добро утро, камерата. Днешните неделни страсти ги почваме от Бистрица. Излезнахме рано, 9 часа в момента. Движението тук вече е натоварено. Някои идват на работа горе, да отидат в планината, да се махнат от Софията. Гадния град, душеяд. Имаше някаква така песничка, си спомням. Не знам на кой беше. И я така си мислим, така Бистрица стана много модерно. Големи къщи, комплекси преди Бистрица, София се разширява. Днеска, в днешните неделни страсти ще си говоря за еврото. Евро. Това е най-смотното решение на правителството, което мисля, че според мен е. Защото сме във валутен борд. А валутният борд е едно нещо такова, което... И браво, бе! Браво! Най-бързото БМВ! Валутният борд е едно такова нещо, което фиксира валутите спрямо друга валута и задължава държавата да няма външен дълг и да седи в някакви граници на инфлацията, което го изискваха от Евросъюза да влезем в еврото, но има един друг малък проблем. Борда това го държи. Тоест банката, централната наша банка, отделение на този валутен борд, поддържа тези нива нарочно спрямо майче бяха таксите за вноса, които отиват директно за изплащане на външния дълг на държавата. И така се получава едно нереално финансово положение на държавата. Тоест, това, което се вижда в момента като данни на държавата, благодарение на валутния борд. Ако бяхме премахнали валутния борд, преди да са така от нашите държавници бият до гърдите, щехме да видим реалното положение на държавата ни, което никак не е розово. Независимо, че се хвърлят мръсни пари за такива сгради, всичко е кредит, намредит. И всичко е пари на банките или мръсни пари, изпрани наскоро. Заплатите са ниски, защото се гледа да се пребере печалбата. Печалбата не остава в България. Печалбата заминава в Европата. Големите корпорации прибират всичко. И след като преберат всичко, тук нищо не става. Знаем в какво състояние са ни пътищата, не могат една магистрала да направят както трябва. Всичко потъва, всичко си отива по дяволите. Ама нали се бием о гърдите, че сме европейска държава и всичко ни е нормално. Ама излиза, че всичко ни е ненормално. Всичко е изкуствено. Благодарение на
някои държавници, като не споменаваме партиите, ама те си знаят кои са, които разпределят богатството на страната ни. Той ще вземе толкова, той ще вземе толкова и накрая обикновения българин остава с някакви си малки парички, с които да живурка. А нали това е целта? Никой да няма имущество, всички да са тъпи, да не знаят какво е валутната политика, да са неграмотни спрямо парите. Аз бях неграмотен и така ми взеха 10 000 златни лева. Благодарение на правителството, което махна покритието, благодарение на моите роднини, които не ми бяха казали, че аз бях и малък тогава, въобще не ми бяха казали, че имам 10 000 лева с златно покритие, т.е. с покритие на банката, каквото беше при батко Тошко. Тогава лева е бил вързан с някакви среброли активи на банката. Сега няма нищо такова. Всички пари са празни обещания. И това, че някои си мислят, че имат много пари, това са просто кредит на банката за това, че т.е. обещание на банката, че вие може да си купите нещо. Не вярвам на тези пари. Фиата като пари е измислен, за да може да се печатат нон-стоп, да спонсорират тъй наречената икономика. Но след като тези пари се прибират точно от определени хора, нали разбирате, че те отиват на едно и също място. А и банковата система е толкова тъпо направена, благодарение на американците. В целия свят е такава, защото всички гледат от тях. Нали, понеже, разбира се, те са номер едно във всичко. А реално нищо не става от тях. Съсипват цялата икономика на света. Благодарение на фиат, т.е. парите без никакво покритие и празните им обещания. И така, някои си мислят, че имат пари, а всъщност нямат нищо. Аз като просто бедно копаленце нямам нищо без това. Къде викат, трябва да имаш спестявания. Тръжки, търкалете, нямам нищо. За какво трябва да държа обещания в банката, след като дори не ми дават нищо, за да ги държа там. Значи работя с моите пари, които съм изкарал с кръв в труд, и не ми дават нищо. Това не е банка. Това е изнудване. Другото изнудване е, че всичко трябва да минава през банката. Тоест парите, които взимаш, отиват познай къде. Никъде. Не мога да ги видиш на ръка, те влизат в банковата ти сметка. Влезат по банковата ти сметка, те таксуват, че имаш банкова сметка. След това те таксуват, че си теглиш твоите пари. Таксуват се, че си плащаш сметките с тях. Като платиш някъде, таксуват това, на който си платил такса, че си платил с карта. И банките излизат много на печалба. А твоите пари, ако имаш пари на влог при тях, твоите пари ги дават
на кредит, но не дават всичките пари, дават към там някаква система имаше, 10% отиват в Централната банка и ако трябват пари, тези 10% се превръщат в 100%. Тоест от някъде прямо тези 10% изникват още пари, за да може да се плаща кредита на следващия. Но ти си вложил тези пари, те работят с тях и не ти дадат нищо. Защо трябва да държиш парите в банка? Трябва да ги инвестираш някакво. А като не е образован в инвестиции, ти не знаеш как да ги инвестираш, в какво да ги инвестираш и по какъв начин да печелиш от изработени и с кръв в труд пари. Това, което мога да направиш, е да си купиш имот. Да, обаче, благодарение на това, че много хора почнаха си купуват тези работи, имотите въртаха нагоре, много нагоре. Вие разбирате ли, че можеш да си купиш къща в Испания на цената на къща в България. Не говориме за дори няколко къщи в Испания можеш да си купиш. Стига да ги поддържаш там. Има такива политики, къде можеш да си я купиш къщата, но трябва за 10 години да вложиш еди си пари в нея и да живееш там. Значи там може, а тук не може. Тук защо не може? Защото правителството трябва да пребере пари. И то много пари, защото му трябва. Защото заплатите на депутатите са достатъчно големи, за да си купуват имоти. Значи те могат да си купат имот с една заплата, т.е. представителите на правителството, а обикновеният човек в България едва си плаща сметките. Защо? Защо трябва да гърба за някакви си малки пари, а на правителството да си мисли, че аз го уважавам. Въобще не го уважавам. Много ми харесват такива. Затова и трудно гласувам на изборите. Защо трябва да гласувам за някой, който не ме уважава мене? И така камерата. Тук е ладничко, бе. Нещо го дадат 31 градуса. Може ще видиме.